някой от скрип и ще те направя ротив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Здравейте всичко ви, боксе, аз съм Верно 91 и тук при мен са The Immortal, Шпатчача, Хими тук ли си? Химитка, да, yeah! Тук, да. И сега, къде играем, а ти къде играем? В Hardcraft! Hardcraft! Точка Е. Точка Е. Долу ще има линк за сайта да се регистрирате, за да играете в сервер, защото иначе не може играете. Това е малко тъпо, но няма значение. По този начин мога да използвате магазините и услуги. Но да, това от една страна е по-добре. Да, хареса ни ново сервера, уникален е. А не като другите сервери, някакви жалки абсолютни. Не можеш да си намериш място къде стоиш. Ето виж, сега тук има някакви постройки, обаче аз мога си чупиш. И не е толкова тъпо да може чупиш едно купче, ще си на 10 байома от шибания град и да чупиш едно купче и да ти спиш, че е на някакъв педерас. А, така, точно. Или че е приветното просто. Няма грифари. И няма и дима сигурно, защото веднага бам! А така, и сервер е... Имаше с модератора, така че... Той да Immortal е даже с някакъв там изрод. Hello! Ето, точно пиша. Hello! Давай, чай, снимам. Не, ще напиша, да. Кажете здрасти. Само това ще напиша. И да, имам доста хора, като виждате в сервера, забавно е. Може да си намерите много... Много приятели. Ако си нямате приятели. Ха-ха-ха! Беше жалко, бе! Yes, мат. И вижте всички... Менето. Тук е супер юзър. Ей, Пепката, здравейте хорица от D-Box. Това е Нигафла, това е господин, мой приятел. И да, това тук ни е къщата, пещерата на Батман. Ако влезете, ще ви пречукам от бой. Кажи менето, бе. Да, бе. А, и менето ли е? Добре, ще го покажа. И да, сега ще съберем малко. Трябва да съберем малко... Какво, лут ли трябва да съберем? Аз мен се разем къща. А ти аднал ли си ме в правата на имението, бе? Няма, ме също отвора. Виж нагоре. Аз тя аднах в правата на това, нали? Оу. Да. Вземи си, вземи то. И някакво ще пише, разбира се, Наруто Хината. Той само трябва да си направи реклама, бе. Пах ти нещастни. Наруто Хината ли? Да, бе, той само влиза в рото и... Ара, отвори ме да ме ба майката. Чакай малко! Ама в тези писал, бе. Ама аз го прекъснах това. Ара, адне ме вправя това, да... Това, вратът е повредена. Добре. Това е нашето име. Гледайте за кожа, yes! Това е Bay Creatures Office, бат. Тук мега изрод. Това е малкия. Бат, ако не ме аднеш в правета, аз ти обещам, ще ти потроша жалкия... Аз някак ти... Да, също мога. Да и не мога, той е някакъв си пир ефект. Пах ти, мене ме няма вправо. Добре, това тук даже а, workbench мога да бе. Може ли пир ефекта да е ефект, защото може да само пир. Защото... Тук гледайте колко много глупости си направил. То все едно някой ще си занимава да... Няма да коментирам това. А, виж, яката клетка. Отивам пия вода, защото би сере. Айде виж. Това беше логично. Това е яко, ето вижте, това е... Bay Creatures мястото тук. Да, тук всеки от Bay Creatures. Аз съм го приютил. Да, мога... Не знам дали мога влезете да разглеждате, ама май не. Не можете, съжалявам. А, горе бе! Шмики. Чакай идвам горе бе да му кажа на хората. Е, това тук е уникално големото врато. Тук имаме изглед към... Може да се влиза, обаче вижте какви тонко никога не може. Между другото, нашето имение май е най-голямата постройка. Е напред най... Голямото... Най-голямата къща, аз най-голямото къща ще я кажа. Ето към също някакво друго подобно. Ела бе, ела да видиш как се слиза тук. Не, това е по-голямо нещо. Как слиза тук, бе? Е, сега тук още дълго, чакай се. Вече си много готин, брато. Нема си само тук, аз не съм някакъв мазохист. Ба, трябва да правиш тук, мога просто скочаме долу в басейните, бе. Гре, да, бе, да. А, не, бе, не. Ела тук, бе. Това си говори сам. Писна бе да го правя клипове на то, как си говори сам. Това бе, толкова с него се едно господ са изхвърнал. Сигурно имам 10 клипа, как и ми си говори сам. Омага, бе! Аре, бе, напред дупка да слизаме долу през това, бе, няма тук 10 хиляди. Абе, не може, бе, тук си мазохист. Абе, мазохист, аре, напред тук е на... Бате, кай му, че е по-яко, тук си направим такова, скачаме директно в басейните, вместо слизаме 10 хиляди. Да, бе, да, ми скачи, ай. Вижте, е по-бързо слизането, а? По-бързо е. Еми тогава. По-бързо е, как ли, че е по-бързо? Е по-яко даже. По-некултурно. Е, да, че не е по-яко.
Аре бе, аре, отваряй тука, е, Гего. О, кокошка! Оле, спълна ми се кокошка, мамка му, кошката ми излезна, е! Не, умирай, покой! Вики, аха, нека ти... Цепа си яйца, земята и ми се спълна кокошка и ми избега от къщата, бати жалката кокошка. Да знаете, че химия и смисъл не е много добре с голова, така че... Не го видите. Седнам си хълма да таят. Я съм си го седнал отдавна, бе. Его, бе. ОМГ! Нямам... ОМГ, бе, ти е баш с мен. Да. Бате, може седнеш хълма, обаче не мога тежа в хълма си. Това някаква шега ли е? Добре, добре, бе. Да. Шо трябва си супер юзър. Яко? Бате, трябва си да пратиш 10 000 смс да можеш да идеш в къщата, бате. Това е всъщност не. Аре, продължаваме. Екс-рея пускаме, ще го заснем екс-рея. Да даже ма няма екс-рей за едно. То, привейт с главни букви не да го напиша, бе. Трябва ви блокчета и предмети, вече можете да си купите от нашия виртуален магазин на TESHARDCARD.EU. Мортал, привейт с главни букви ли трябва да го напиша? Със средни. Със средни. Средни. Привейт. Ела мема майк. Йес. Сега би трябвало да е приветното. Бате... О, за три кой е Death Metal? Сега тук ние върто почнахме играеме. Аз съм го виждал в други сървъри, ама няма че. Ма знаеш кой е? Не. Death Metal? Върко лъка! Некъв мъртъв металист, върто, сигурно. Не. Мен знаеш колко ме играе? Мъртъл, ще телепорта прави. Ще иде двоко да върши ме! Death Metal, бе. Ще ме телепортираш ти? Браво. Да, как се телепортираш? Как да те телепортираш? Ми трябва си първо супер, или? Ама да, телепортираш си в мен. И ти за мен си един вълкодав. Хими е допедавец. Топа няма биш допедавците, бе. Ей. Няма, няма. Три, две, велно си красив. Оф, супола, но ми боли, бе. Супола те боли. Въй, въй, въй. Въй. За екса с късмет. А, господа, ям киселини, затова ще ям бисквит Траян. И не че правим реклама на бисквит Траян, но те са някаките бисквитки. И а. Да, не че правим реклама, бе. Мисъл... Да. Защо не каза, че ти трябва метала? Аз ли, бе? Да. Мишо, ти имам, представи си. Имаш три. Абе, то деца пече, бе, аз обеде... Аз си направих цел сет от глупости от Айрон, той ми говори. Аде брат, че дет от крада каста. Аде, аде да та брат, че да има от стъпка 500 крада в ледала. Ема такава респака, бе. Хаде да. Скаши да та цуна бе са зидия, ка. Ха, съба бябълка. Ти си фешен. Ха, съм се даял, аде че тръгва. Ведам ще ха викнем отново да играе. Имам хеда четвърт ханту. О, какво са хора? Нещо спуснах ли? Зайл Муслин в зомби. Мале, как му пея толкова? Ти си вече убавец. Но. Е, така си подрежда тайте ми, дали господа. А искате разбирате... Добре, заваш клипа да виждане. Ха! Не, само събира тук кола и спирам клипа и... Изключвайте V-Box, не му гледате на тоя Venom профил, така че... Да, и пишете www.shamster.com. Пишете SKCON и готово съм. И там пишете Asia Akira в xhamster.com. И вероятно напишете след това Aino, защото тя са най-яките и видеота. Тя е най-яката геймърка. Да, както кажеш, Venom. Много обича да си играе с разни неща. Ай, щастник! Както кажеш, Venom. Ай, кретен, но си прозе. А, престани, бе. Стой, бе, стой. Стой, бе, какво ти пречи. Не, жалък. Ай, стълбички за моя приятел. Ще виж, че ни стълбички. Уау! Ще виж, че ни стълбички. Парк. Поздравейте, некъв си нов е в този сервер. Ме по-гречи нов този сервер! С хадун! Ммм! Какъв левел сме? 51-ви. Ле-ле. За хадун. 51-ви лео. До 16-ти, 12-ти никъде има време. Да, бе. На 12-ти лео се открият най-много диаманти, ако питаш мен. Да, бе, това добре, че аз ти оказах. 12-ти? Какво?
Аз му го казах! Аз му го казах. Не, ти му каза на 11. Мари. А, и Морто ти каза, че е на 10, а аз викам на 12, така че... На 12, абе, Е. Добре, аре, спираме клипа и това е, се видим в епизод номер 2 на... Оцеляване в мултиплеер! Йей!